Ами аз же съм следобят на работа, че ми идва към много тук, защото тя имаше да се оправя с нещо. Ще оправим ли? Айде, приятна сала. Ще да ти проверя за помпа за колата. Да ти проверя за помпа за колата. Тя не е наша работа. Не само да ми кажеш, това казвам, че вие седнете реално да си помислите, ние верно ще проектна така преди да стане това. Значи вие да си прецените дали ви устроила примерно повече, когато да ви да вземете по-правна сметка, или примерно вече за ремонта, пак казвам, коментирам, взел съм нужните устройства. Значи, за тази специално